Единственное фактически здание в Москве, где квартиры не продаются, не покупаются, не сдаются, да и с трудом передаются по наследству, но передаются. Ну вот тянет именно сюда. Это то, что греет фактически душу, и опять же то, что как бы заставляет как бы здесь быть и жить. Поскольку каждый раз, даже когда возвращаешься домой, просто ты смотришь и понимаешь, что ты живешь в замке, ты идешь в замок. Съвсем доскоро хората били равни и живеели в мир и любов. Техните ръководители, новите царе на народа, издигали в своите столици грандиозни дворци, за да напомнят на поданиците, че има силна власт и светло бъдеще. Това време се наричало социализъм. Творците на социализма трябвало да пребъдат във вечността като символ на техническия прогрес и колективното дело. Обичани и мразени, те още се извисяват в градовете ни като спомен за времената, когато благото на народа беше официална държавна идеология. Тези сгради са погълнали милиони кубици мрамор и дърво, тонове кристал, стомана и бронз, стотици метри килими и хиляди лампи и огледала, за да станат уникални и неповторими. Всяка от тях е била най-високата, най-голямата, имала е най-големия часовник на света или най-модерните технологии за времето си. Днес, когато социализмът може би остана в миналото, нека да се върнем назад и да надникнем в тайните на тези творци.